Прокуратурата поиска постоянен арест за учител от Дулово, обвинен в блудствени действия с ученички. 54-годишният Ивелин Василев беше задържан вчера. Той е арестуван след сигнал от 6 ученички на 10-11 годишна възраст. Повече за случая от кореспондента ни в Силистра Любомир Добрев. Сигналите до училищното ръководство са подадени още през април миналата година. Директорът Йорданка Копринджинска веднага сигнализира различните институции за проявите на своя колега, преподавател по музика. Хубавото е, че децата бяха много спокойни, особено след, ние веднага освободихме учителя, те не го виждаха в училище, аз вече започнах това да наблюдавам, защото преди това не е било предмет на някаква работа или на някакво наблюдение. Всъщност сигналите на децата са за странните действия на Василев по време на частните уроци в дома му. Според прокуратурата всичко е имало ограничен характер и не е довело до травми с психиката на подрастващите. Работена е много сериозно с децата, както с училищните психолози, така и с инспектор от детска педагогическа стая. Били са взети абсолютно всички мерки в рамките на проведеното досъдебно производство. Година и половина след случката в Дулово малко се спомнят за нея. Приятелят на обвинения мъж още не може да повярва, че Илян би направил подобно нещо. Знаят се отдавна, дори преди месец го е взел на работа. За мен той ми е приятел от години. Съпознаваме, музиканти сме, понеже и аз съм музикант. И от дълги години работим. Познавам го като културен, възпитан, толерантен. Педагозите са категорични, че такива ситуации могат да бъдат предотвратени само с разговори и близки взаимоотношения в къщи. Погледът на родителя трябва да бъде винаги насочен към детето, а предизвикателствата около него са много. И не съм сигурна, че всички са подготвени да отговорят адекватно на това, което може да им се случи. Утре се очаква съдът да се произнесе по искането на прокуратурата за постоянно задържане. За BIT новините от Силистра, аз съм Любомир Добрев.